Здравейте, приятели! Правя едно бързо включване, за да споделя с вас пореден голям успех на нашата кантора, с който ние успяхме да осъдиме родител в районен съд Златоград. Родител, който не изпълняваше съдебно решение, свързано с родителски права и право на личен контакт между дете и родител. С това решение, което успяхме да постигнем, и то по наказателно правен ред, показваме нашата ангажираност към всички родители, чието права са нарушени и застрашени, тъй като в крайна сметка всеки път, когато имаме нарушаване на право, свързано с родителски права и лични отношения между дете и родител, най-вече става въпрос всъщност за нарушаване правата на самото дете. Затова ние сме много чувствителни по тези въпроси, работим безкомпромисно. Разбира се, експлоатираме целият възможен инструментариум, който ни дава закона, и